Тези хора беше в този клип, да, не ще видим всички нови лигнати скинове, глайдери, бакблингове, неща, които ще идват потенциално в 6-ти сезон и всякакви такива неща в Fortnite. Тъй че, да, днес къде е новия патч 5.4 и има уникално нови неща, има новия гейм мод, на който в момента не мога да снимам, защото интернетът ми е трагичен, като цяло не мога да се твоя в Fortnite, само мога да си, нали, разглеждам браузъра и е много трагично, съжалявам за което, надявам се до вечера да ми се оправи интернета и надявам се до утре да се оправи наистина, защото утре, ако не знаете, ще правя 12 часов стрим и ако нямам хубав интернет, ами не мога ни да играя в Fortnite ни нещо, тъй че да си искам пауза наистина до утре да се оправи и да бусат комка цяло са гарбич. Тъй че, да, нека почваме, има много неща, на които ще говорим и да, също благодаря за 3000 абоната. Буквално при някой ден направихме 2, сега сме вече на 3 и така с така скорост просто нямам думи, благодаря страшно. Тъй че абонирайте се, харесайте клипа и да, сега пътя до 4000. Добре, нека почваме така. Скиновите според мен са доста хубави в този, нали, патч на новите скинове. Аз лично не бих си купил повечето, но има един-два, където са наистина найс. Та нека да почнем така, еме Wildcard скина. Естествено, този скин вече знаехме, че ще го има. И защото казаха в миналия клип, че скина ще е безплатен или ще правят челенджи или някакви други неща. Не, скина струва 2000 V-бъкса и в момента е в шопа. Тъй че да, скина не е безплатен, трябва да се купи. И да, какво очаквах ти като цяло. Просто, не, трябва да направят при по-някакъв начин, тъй че да, скина се напълно платени струва 2000 V-бъкса. Да, така, и сега нови скинове, където не знаехме, че ще, не, ще идват. Имаме тяла скина, където няма проблем с тия скинове, но не бих си взел. Кейф по мъжката версия повече, но да, според мен са просто някакви average скинове, нали, нищо особено. После имаме този скин, това ми е любимия скин от този патч. Изглежда уникално. Все още не знам каква е рядкост и как се казва, но предполагам, че е или Epic, или Legendary. И изглежда наистина брутално. Обаче проблем с този скин е, че няма бакблинг, доколкото знам, и това е малко тъпто, но какво се прави. Също това ми напомня много от едно аниме на име Parasite. Буквално тия очички, тия като се взят едно към едно с, нали, герои там от анимето и, нали, там Parasite от анимето. Тъй че, да, ако знаете за анимето, нали, знаете за какво става въпрос, но да, изглежда много подобно. Също имаме това не знам, лепрекон ли трябва да е, какво трябва да е, но изглежда яко. Това ми е третия любим скин в този патч, след този ми е на първо място, Wildcard ми е на второ и той ми е на трето. После ми е тези два скина, където нима кефят смисъл. Просто има кефят. Да. Ако направят, например, това, нали, е умно до някъде да направят такива скинове, но, нали, нищо особено, някакво да я знам. Да, трябва да носят, нали, безплатни меткидове с тях, нали, постоянно, някакво такова да може. Не. Тогава обаче е pay to win, тъй че да някак да стане, но да, скинове са окей, повече макия в мъжката версия, не, но да, нищо особено. Имаме този скин, който също е доста як, това е uncommon скин и е доста хубав за Uncommon, нали, естествено трябва да има в играта как изглежда, но от тази снимка изглежда много добре. Така, това бяха скиновете. Също имаме Клок Стара от миналия патч, който все още не е излезен, тъй че най-вероятно ще излезе днеска и да, най-вероятно ще направя ревю на него. Да, тъй че. Нека се прехвърлим към глайдерите. Имаме Сейф Кракър, той е глайдер, който е с Wildcard-а, който в момента е в шопа. Глайдерът е, нали, хубав, нали, няма племе и е съвсем ефтин. Rare Glider е, доста се струва според мен за Rare Glider. Имаме този хеликоптер, който няма кефи изобщо. Просто е твърде голям и някакво печетвърено на вижена. После има тая кола, където не вярвам да е Legendary. Повечето пъти тия ликове са грешни с редкостта на скиновите стейдж. Това, ако Legendary ще изобщо не се струва, поне трябва да е 1500 V-бъкса и да е Legendary. Но да, наистина, според мен това е много грозно и не се струва. И това е според мен най-хубавия глайдер в този патч. Пък има Wolf Ranger
и къл тим лидера и това е нещо като някаква рибка ке, седно лети, нали, и има очи отпреде и просто е този глайдър е прекрасен и е епик, тъй, според мен това трябва да е легендари глайдъра, това трябва да е епик глайдъра, според мен това е струва много повече. Така, нека се покрънем към криките, имаме кролбара, естествено това нещо е безплатно, тъй, всеки ще може да се го вземе. Смисъл, average кирката, все пак е безплатна, тъй, че някога се оплаквам. Има това нещо, където също тази кирка е доста яка, мисля, че е най-яката за този патч. Цял ариар е и според мен тази кирка стоя най-много. Има това нещо, което е според мен много грозно и този микрофон, където също е много грозен. И не, тук съм с бакблинговите, тези два бакблинга са според мен траш, няма да се отиват на повечето скинове в играта. Може би някой червен скин на Валора или на Трейсер Опса, но иначе не ме радват. Има тоя такова пиано с, да, нали, не знам точно как се казва, самия инструмент, ли, но изглежда яко, определено е един от по-хубавите бакблингове в този патч. Има това нещо, където идва с, може би, лепрекона, ако е лепрекон, нали. Но, да, интересна идея, цяло нищо специално обаче. Има ето, нали, това куфърче с близниците от лайлкарда и да, яко е, защото близниците в игра са мърдат, нали, някакво, което това е якото. Има тези барабани, където са окей, нали, няма проблем с тях. Предполагам, че това малко ще пречи на вижена, но освен това, ако това не пречи, ще е добре. Така, имаме някоя мота, където някак да знаем как изгледа в игра, но имаме все пак снимки. Това нещо е епик. Това е Uncommon. My Idol. Окей, това е Uncommon. Rare и Uncommon. Е. Също имаме някакво лодинг скрина, но тъй като интернетът ми е прекалено слаб и не мога да покажа двата лодинг скрина, ще ви покажа това, където е по-интересния, защото просто интернетът ми е трагичен, но няма значение. Така, както може да видите, това е лодинг скрина и буквално това е Bright Bomber и това е купчето. И вътре се вижда все едно като злата версия на Bright Bomber. Както видите тук, все едно, нали, е ламата, по-скоро, нали, еднорог, нали, лама, нещо такова. И тук е черна версия, учти, нали, obviously, все едно това е, нали, лошата версия на Bright Bomber. И ще е много яко, ако направят, не, както Tomato Head-а, да дадат безплатни версии, цено апгрейди на тия скинове, например на Bright Bomber, на Drift-а, където са в тия скриншоти обикновено, на Rex-а, на Tracer Ops-а, обикновено тия скинове са в тия скриншоти, пускал в тия лунинг скринове, и ако на тях направят, нали, лоши версии, ще е яко. Ако могат да направят на всички скинове лоши версии, ще е още по-яко, но едва ли, защото просто едва ли ще дадат на всеки скин безплатна лоша версия, да, малко няма да е много оферта. Но идеята е интересна, надявам се все пак това да стане като скин, не да е просто лодинг скрин. И да, са купщо като стане евент с купщо, в крайна зона ще бъде много брутално. Добре, другите неща са, че ще може си къстамайзвати само буса, оръжията и всички тия неща. Това най-вероятно ще излезе в 6 сезон или в последния паш от 5 сезон, да. Тъй, че тук цяло нищо мога да разберем, нали, но имаме снимка с буса, нали. И да, не знаем все още никакви детали по това, просто знаем, че може са по някакъв начин да се къстамайзват и оръжията също. Няма проблем с оръжията, нали, оръжията са окей, нали, и буса окей, нали. Оръжията се изглежда доста по-яко в игра, но въпросът е колко ще са скъпи, как ще си ги взимат и тези скиновечки, тези нещата и ще да, все повече пари и пари, нали, струват, нали, тия скиновете и че да, поне ако направят скиновете на оръжията да се взимат по някакви лесни начини или по безплатни, някакво такова, ще е добре. Да има платени, да има и безплатни поне. Нещо такова, нали, но или да изходя в батл пас, защо не? So, 6 сезон батл пас, това са перфектни апгрейди, нали, вместо, нали, иконки или някакви такива други глупости, където не ги ползват от батл паса, по-добре да направят, нали, да сложат скинове на оръжия или на батл буса или някакви неща, тъй, че да. И също имаме две нови постройки,
тази посоя, където се стоеше в Tilted през целия сезон, вече е готова. И също имаме Dusty Diner, като цяло, нали, Diner е така за косванията и че да, това също е найс, няма един от контейнерите в Dusty, а вместо това има тази за косвания. И не, няма лошо, но и постройки, нямам идея, не, как изгледат, как са вътре, как се чувстват, колко лут има и такива нещата и че най-вероятно ще направя клип, където отивам и ги разглеждам тия постройки и да, като цяло. Това е бая нови неща, то паче наистина голям, а да, също имам и новия айтъм, който казах, че има 15 чарджа и той наистина 15 чарджа. Някой в коментарите ми беше написал, че нещо там, нещо друго беше написано, че не е 15 чарджа, не мога спомня точно. Да, има 15 чарджа това нещо и е леко бъс е, да. И може да се взима от лами, от вендинг машини, от честове, може да от саплай дропове и може да спауне на земята. Малко ридикула съм се строя това, но все пак ще трябва да видим известно време дали ще е силен или не айтъма. И тогава ще дадем заключението, нали. Тъй че, Покемон, този клип цяло просто не говорихме за новите ликните неща. Тъй че, надявам се да ми се оправи интернета и да мога от вечера да пусна геймплея на новия мод и с новия скин. Но ако не може, еми, реп, нали. Но да, съпитам да направя каквото мога да се оправя интернета. И така, бъдете, че в следващия път. А Покемон, абонирайте се, харесайте клипа, коментирайте. Линк към гивоя в описанието, между другото, се свърши след няколко дена, така че отидете, запишете се и ще следващия път. Тъй че, до тогава.